треньори, родители, ветерани и майстори на спорта. Добре дошли на официалната церемония по награждаването на спортист на годината за 2023 година на община Панагюрище. По традиция церемонията се провежда в началото на календарната година, а наши гости са кметът на община Панагюрище, господин Желязко Гагов. Искрено желая и това се надявам да се осъществи, защото това е начин ръка за ръка и заедно и да се награждаме.
Също така, лично от мое име и от името на всички спортисти и клубове, искам да благодаря сърдечно и на Асанел Медет, тук е представител на Спортен Грек Господин Пелдеков, най-вече не само за финансовата помощ, без която всички тези турнири и тренировки в залата, но и за отношението, което проявява във всяко едно отношение към спортните клубове и въобще към спорта. Искам да изявя своето удовлетворение от това за съвместна работа с между самите спортни клубове, които са в самата асоциация. И естествено не на последно място и на отделни фирми, които по една или друга причина не минават през асоциацията, лично аз знам, че помагат за спорта. Това е фирма Optics, фирма Астроида, фирма Монай и други. Както отговори се вижда, че това са и основните фирми, които са и спонсори по някакъв начин и на спортна зала на село, макар и в малко количество. И апелирам за напред, просто наистина да се съберем всички заедно, тъй като виждам толкова места не стигнахме. Бехме направили 100 стола, в момента изкарахме 150, това означава, че наистина е нещо важно и наистина може би за първи път от много дълго време виждам и ми е много приятно директорите на един от най-големите фирми, които виждаме се заедно и се само ще го заедно, но 2015 година, когато може да са отвори залата господин Тюзоков, ментори, който благодаря, на който е тази зала съвместно с Арел Медет, тогава направихме една сбирка в общината и каза, хора, ние направихме тази зала, тя е за спорта, тя е за вас. Дай да стисне ръце, да помагаме всички заедно, защото това е за нашите деца, за нашето бъдеще. И още един път, аз апелирам това, да може да си помагаме, да вървим заедно и да помагаме, тъй като спортът, винаги казвам, е на много високо ниво в този град. И благодарение на вас, може да се стигне още по-голямо. Благодаря ви от сърце. За подкрепата. Благодаря ви, че сте заедно.
Виден Попов, кикбокс от спортен клуб кикбокс Кортикс. Ема Накова, тенис на маса от спортен клуб по тенис на маса Асарян Бедет. Стела Скачкова, хандбал от хандбален клуб по нагилище. Стилиан Лизунов, шахмат от шахматен клуб Оборище. Честито на всички отличени, а сега следва и обявяването на топ 10 сред спортистите за 2023 година. Десетката на най-добрите спортисти на общината се определи от членовете на Общинската комисия по образование, младежки дейности и спорт съвместно с Асоциацията на спортните клубове в Панагюрище, както и медиите в общината. Вестник Оборище, Вестник Време, Панагюрска информационна агенция и още пак. На 10-то място е Радослав Воденичаров от Автолейзинг Тим, тренер на Радослав Воденичаров. Той е вице-шампион на България, клас Ролкс Джуниор, както и участник в състезание от Държавния спортен календар и Купи на България. Наградата ще връчи Общинският съветник Цветелина Захария. В центъра излязте ли снимам? Само секундичка, само. Thank you.
На шесто място е Десислав Атанасов от спортен клуб Топало с треньор Костадин Топало. Първо място държава на форма индивидуално на 20 години самбо. Второ място държава на форма индивидуално на 18 години самбо. Трето място индивидуално на 20 години джудо. Както и участник на световно първенство на 18 години джудо. Наградата ще връчи общинският съветник Кристин Цветанов. Thank you.
специална награда за принос в спорта за Георги Шишков, световен шампион за ветерани по самото за 2023 година и единствен финалист за България. Наградата ще връчи Жанер Пантеков, изпълнителен директор на Пазарен Медет.
която показва с към асоциацията на спорта Тегло, специално ежегодно и към спортна зала Арена Асарево и още с отношението. Наистина е една наистина заслужена награда. Благодаря, но аз не мога да приема тази награда като лично признание. Това е награда за ръководството и целия екип на компанията за дългогодишната политика за подпомагане на местния спорт. Благодаря. И треньор на годината на община Панагюрище е треньорът на спортния клуб Бойни спортове Панагюрище Иван Недов. Изключително ми е приятно, че имам честта да наградя Иван Недов. Не защото сме приятели, а защото наистина е човек, който е световен шампион в истинския смисъл на думата. Човек, който е с безупречна репутация по всички съдийски семинари, по всички турнири, по всички световни европейски първенства. И човек, който увлича с амбицията си да има най-добрия спорт в общината на Милищата. Чест и привилегия, треньор за 23-та година, господин Иван Недов. Искам тази награда наистина да стоя с всички треньори, които се намират тук в залата. Защото всеки един от вас ме заслужава и ще ви направим от година по някакъв начин. Всеки един треньор, това е нашата мисъл, да получи награда, тъй като винаги съм го казвал, респект към всички нас и към всички треньори, които се занимават със спорт. Ние сме болни. Болни сме, защото нито един човек в тази зала, който аз виждам и познавам от много дълго време, член на асоциацията и не, са в спортните зали, на стадионите, не са пари. Не го правят да забогатеят. Няма забогатял човек. И няма да има. Но ние сме там, защото сме орисани такава ни е съдбата, такова ни е желанието и пак казвам, болни в добрия смисъл. 90% от треньорите имат добрите на работа и след работа ходят и се занимават, за да могат да направят тези деца, да ги направят първо да бъдат човеци, да бъдат дисциплинирани, да бъдат сериозни, да бъдат приятели и след това да бъдат чемпиони. За мен е една уникална гордост, че тук виждам Георги Шишков, световен шампион за ветерани, Николай Врагов, Марин Кулев. Това са хора, които са били шампиони и които са останали приятели. Съм сигурен, че всеки един треньор има такива десетки и стотици примери с хора, които са завършили спортната кариера, но след това са останали приятели, помагат си и това е смисъл. Да правим добро, не само шампиони, но да пълним залата. Още един път, благодаря ви на всички треньори. И ако някой път сме си казали нещо, това е спорт, винаги има. Дори на футбол, като играем, се сбиваме на футбол, ако стискаме ръце. Ако съм обидил някой, ако с някой нещо да бъде извинен, но такива са ни характерите, воюваме и между нас си, бъдете живи и здрави и дано да имате последователи. Много ви благодаря. Спортния клуб на Панагюрище. Треньорът Катя Ривчева.
спортист номер 1 на община Панагюрище и на Асоциацията на спортните клубове за 2023 година е Иван Хърков Санто от спортния клуб Бойни спортове Панагюрище, треньор Иван място на нашата десятка. Иване, благодаря ти.